Здравейте, колеги! В това видео искам да ви покажа една нова функционалност, която е свързана с издаване на документи с предходна дата, различна от днешната. Сега набързо ще ви покажа в тестовата среда. Ето тук имам примерно издадени документи. Последният издаден документ 1941 е с дата 13.2, а датата, на която записвам това видео, е 16.2. Така че между диапазона 13 до 16, последните 3 дни, в тази среда тестовата не са издавани документи. Новата функционалност ми позволява следното. Когато тръгна да издавам даден документ по обичайния начин, ще забележите ето тук един нов ред, който пише Allow Dates between 13.2 и 16.2. Значи системата засича кога е издаден последния документ, с каква дата, тя е от 13.2 и ми позволява, освен да издам както до сега документа с днескашна дата 16, също така да коригирам датата на неговото издаване с най-ранната предходна или друга в диапазона от тогава до днес. Така че аз мога да издам този документ, който е следващия пореден номер, мога да го издам с дата 13, 14, 15 или 16 втори. Аз това, което ще направя, ще издам с 3 дена по-ранна дата. Ето така и виждате документа 1942, който е пореден, получи дата 13 втори. Тази функционалност е полезна, когато примерно няколко дни сте нямали възможност да издавате документи и ви се налага все пак следващия пореден номер да не е с днескашна дата, а с предходната, където сте приключили с последното издаване на документи. Или пък през уикенда не сте успели нещо да свършите и е трябвало да издавате документите в петъка преди този уикенд. Тогава тази функционалност е доста полезна. Ето сега ще симулирам следващото действие, взимам следващата резервация, издавам документ. Отново имам възможност между 13 и 16 да издам документ, тъй като последния, който издадах, беше с дата 13. Аз обаче ще избера дата 14. Издавам и съответно следващия номер 1943 е с дата 14. 14.2. Ако отново симулирам същото действие, виждате вече, че възможността за издаване на документи е от 14 до днескашна дата. По този начин няма как да объркате поредността на документите да са с грешна дата, всичките документи са хронологично следват датата на издаване на последния документ. Така че най-просто логиката е, че може да издавате документи с дата равна или по-голяма от тази на последно издадения документ и не по-голяма, естествено, от днескашна дата. И ето тук вече мога да си завърша цикъла и да издам с днескашна дата документа, поредният документ 44, и вече последния, ако се опитам да го издам него, вече системата ми казва, че мога вече само с днескашна дата да издавам документи. Така че това е накратко функционалността за издаване на документи с дата по-рано от днескашната.